Здравейте, хора! Днеска сме с един нов епизод на Clash Royale. Сега съм в нов клан Бунтарите. Да. Не идваме. Не сме. Просто. Днеска ще играем Draft Challenge Giant Goblin или Goblin Giant. Пичове. Кой ще избере? Хънтера. Защото Хънтера хантеросва всичко. Да, Хорде. Точно ти. Майнер, вземаме ракетата, за да не може да ни щойкне в лайкулата, защото той е мръсен пич. Това ще ви кажа. Искате с... Не скриншот, не. Той е с скриншот, да скриншотвам. Сега... Той може да ме вижда, не? Ето кога малко ще е намеката. Не пречи. Има джайант. Пичове, джайант. Това си мръсен джайант. Ще сложим и хантер. Веди хантаросове. Не. Пиши време. Само. Естествено приноси джайант гоблина. Да. С този дек ще го убиеме. Ще така ще го контрираме. Да. Знаем ли, че го използвам. Джайант, бързо. Аха, нека му пичаме, нека му така му се пада на този гадняр. Така му се пада, хора, на този мръсник. Това, хора, сега, ще защитаваме до последно. Защитаваме, пичаме, защитаваме. Да, първата битка ще бъде. Ще е на хора. Мръс пиш на победа. Мръс на смърт. Ще е на ся. На този. Кул! Вече първата победа. Един кул. Бихме. Дальше нанесем на чисто на рамки. Уху. Хора, изтнахам да изкаме, защото... Буквално ще го бием. Бихме го, бе! Бихме го! Бихме го! Бихме го! Нека му този мръсник! Нека му! Нека му, хора! Нека му мръсника! Така му се пада, не разбирате ли? Така му се пада! И първата победа! Супер! Гоблин хът! Играем на тази така, да видим кой дек ще ми се пани! Три мъскатарки! Фарбол! А имам ги удря. Нещо лайтинг. Сега няма никакви карти срещу моите. Взимах всичките силни магийки. 4 минути.
Pick on the door, Michael. Още бе като 30 минути, а да го биеме. Ще трябва приключваме хора. Оу, Giant Goblin. Хора, първата победа, първото ще е загуба. Айде бе, тръгвай ти. Ще загубим. Така. Добре. Ей, мръсни. Пичо да са тези си мръсни. Мръсни. Не, ето сега. Ще му бия с мъде. Тук на кулата. Хура. Вече на кожирал съм на челлендж, ще записвам. Иначе така. То е последния път без слушалки. Без микрофон. Следващия път ще има микрофон. Гарц. Fire Wizard. Елитки. Firewolf. Ай, не мога да ме убива. Мале, как ще да го убия? Трябва да избера трите мускетарки аз. Ще ти на неговия дик. О, Инферно. Инферно. Драган. Инферно Драган. Хора, аз имам... вече... Електро Уизард и Спарки. Мхм. Имаме елитки. Имаме елитки, хора ще стане. От тук ще ви показвам как ще я побеждавам. Стане 10 минути. Да. Хората на данък ще ви показвам как ще играя. Хората ще му пробием и колата. Да. Три лекта пробихме ли? Ще пробиваме, не знам. Ей, хора биха ни. Една победа, една загуба. Не. Колко би се станаха, бе? Само поглеждам. Една загуба, две... Да, две победи, една загуба.
Да. Вече стена тук нататък, ще ви показвам как ще ги бием, като изберем диета. И така иначе. Да. Взема Роза за всеки случай. Real Ghost. Тази мой да не би. Ей, да какво. Уж до никъде не стигна. Да. Показвам ви. Ще го, как ще го убия? Как ще го победя? И хора ще загубим. Да, помогне. Първо, ето ще е видеоклипа. Много почнеш да направя. Дио! Хора, пич ми писна. Пичо, е писна ми вече, се да ме бият. Тъпа работа, ей, тъпа. Благодаря за елитките. 10 джима за този челлендж няма как да дам вече. Иначе, ако ви е харесал видео, хора, изгледайте видеоклипа до края. И ако ви е харесал видеоклипа, ами абонирайте се с камбанката, дайте лайк на видеоклипа. Чао и до нови срещи. Ще се видим с нов епизод на Топ класациите, сезон 2. Да. И вие ще разберете, ще има и нова песен, която аз ще направя. И така иначе. Ако ви харесва видеоклипа, лайк, сабскрайб, с камбанката, да получавате нотификации за всеки мой нов видеоклип, който излиза. Да. Това е. Чао, пичове. И хора. Чао. Когато си нов челлендж на Clash Royale, аз ще направя видеоклип. Чао. Айде. Но вижда.